Гумата ли вадиш? Кой е гумата тази? Да, с перките страни. Не, това е вътрешната гума. С моите въйци, с моите макара. Трябва да я правя на хубава. Даже подпирачката ми си разгънал, гледай. Гледай. Трябва да направим модерна сега. Поне. Захте час да знам къде спът ти. Той за втори път го бъде. Той те познава, затова такова. Той е за да, защото го познава. Дайте. В устата ми. В устата? В устата, драги зрители, в устата. Стой. Така се прави. Така се прави. Десет кила. Правим 10. Той вика, ще ми каже на мен, аз гледах какво да правя.